Представям ви лесна рецепта за вкусен обяд или вечеря с руца с кайма. Първо в дълбока купа се смесват 500 г кайма с една глава ситно нарязан лук, 50 г нарязано чоризо, 2 яйца, 3-4 нарязани печурки и подправки на вкус. Използвала съм сол, черен и червен пипер, кимион и кориандър. Всичко се смесва добре. Така получената смес се разделя на 4 равни части. Всяка от тях се разпределя равномерно върху питка лаваш. Отгоре се поръсва с настърган чедър и се навива на руло. Получават се 4 рула, които с помощта на остър нож се нарязват на парчета с дебелина около 2 пръста. Така получените парчета се подреждат в тава. Приготвя се сос, като се смесят 2 супени лъжици доматено пюре с 3 супени лъжици зехтин и около 200 мл вода. Водата се добавя на части и се бърка непрекъснато, докато се получи по-рядък сос. Така получения сос се полива равномерно върху резенчетата руло. Ястието се пече в загрята на 200 градуса фурна за 30 минути. Поръсва се с чедър отгоре и се връща във фурната за още 5 минути. Изчаква се малко да се охлади преди сервиране. Добър апетит!